Ударили са! Мале, добре, че беше дървото. Ало, бокара ли? Чакам това. Ти, сега си покана. Чакайте, момчета, чакайте, сега да стане ясно да се така. Чакайте. Ваня, чакай, Бонка. Не дърпай. Трябва да го дигнем нагоре. Ти що не дойде? Ами, защото ти си пояк. Дивак. Искам да разбереш какво е истинското каране, Дивак. Искам да го разбереш днес. Ти го няма, бро. Нив го няма долу, пойчи. Се фърлеш надолу с глава. Добре, че беше дървото. Да го спре. Ще се прибие човекът, Зоран. Що тук? Дай пак да пробвам. Ма какво да пробваш? Дай, изкарвай ти го не. Сега за какво? О, Морго. Тук искам да ти кажа, че и дивичи животни не минават. Това е харта, че. Видите, брат. Ай, букук. Това е най... Няма ти помага сега. Кой? На мен да ми помага някой? Мълчи, защото и това сме виждали. Ти покажа само как го носа са. Ама няма да носиш, ще излезеш. Ти излези ли? Човек, аз съм сакат, аз ако съм. Ама чакай малко сега, аз ще съм казал за тебе. Няма да го... Няма... Добре, ай. Сега ще ти покажа. Само да излезеш, ще ти покажа. Нещо да ми кажеш, господине. Най-богу карането било. Най-доброто.